Грамотевични бури във Франция отнеха човешки живот. Жена на 57 години е загинала при кално свлачеще в департаментен. Съпругът е ранен и откаран в болница. Къщата на семейството е била разрушена от калните потоци. Други 40 жители на град Кормел също са претърпели сериозни щети. В регион Кот Дор фермерите преживяха в на градушка. Стопанства и земеделски насъждения са били ударени от ледени късове с голюмината на орех. Унищожени са напълно 350 хектара. Градушка с размерите на топки за тенис на маса падна в Шабли в регион Бургундия. Лозята се унищожени. Ако бяхте тук вчера, щяхте да възкликнете. Великолепно е. Всичко е зелено. Лозята са красиви. А сега се чудите дали изобщо има лозя. Няма нищо. Само една вечер трябваше за да заличи целият ни едногодишен труд. В много лозя плодовете са унищожени на 85-90%, но пълният размер на щетите ще бъде ясен до няколко седмици. В Шабли лозовите масиви се простират на площ от 6000 хектара.